Elemis. Елате с мен, за да разберем. Pro Collagen Cleansing Balm, бестселър номер 1, се трансформира в две уникални текстури за най-доброто почистващо изживяване. Почиства като балсам и премахва грима отлично като почистващо масло. Кожата остава успокоена и изключително мека. Балсамът се предлага в няколко различни разновидности, като този, който държа в момента в ръцете си, е вариантът с розово масло, обогатен с още 9 етерични масла, включително лавандула, лайка и евкалипт. С Pro Collagen Marine Moisture Essence може да удвоите хидратацията на кожата си. Обогатена с морска изворна вода, която съдържа в себе си магнезий, мед и цинк, дълбоко увлажняващата формула осигурява моментална и интензивна хидратация. Завършете рутината си с Pro Collagen Overnight Matrix. Този нощен крем от следващото поколение е насочен към зоните на лицето, в които стресът се проявява най-много. Революционната формула създава защитна бариера, която запечатва хидратацията и работи през цялата нощ, за да помогне за възстановяването на естествения баланс на кожата. Използвайки тези продукти, с всеки изминал ден ще се събуждате с все по-равномерен тен и видимо възстановяване.